В този видеоурок ще ви покажа как да решите един често срещан проблем при плотиране, който може да се случи не само ако отдавна използвате лейаути и плотирате, ами и ако отскоро се опитвате да използвате лейаути, за да плотирате с AutoCAD. Аз съм Иван Цукев от блога CAD Tiny и наистина това е един проблем, който може да ви коства доста нерви, защото се получава такъв начин, че реално AutoCAD блокира и не може да излезете от дадената ситуация. За какво става въпрос? Както знаем, ако се намираме в модела, имаме някакъв чертеж, може да си направим лейаут за него, за да го подготвим за плотиране. И за да се позиционира чертежа вътре в лейаута, трябва да кликнем два пъти в него и може да местим чертежа вътре в този лейаут. Ако кликна два пъти отвън, излизам и си местя хартиеното пространство. Реално имаме модел, имаме хартиено пространство или листово пространство. И с двоен клик влизам вътре, местя в модела и влизам в хартиеното пространство и местя в него. Сега, какъв е проблема? Ако случайно сме зумнали или сме увеличили картинката по такъв начин, че гледаме нещо вътре детайлно в чертежа и кликна вътре, аз мога да си го позиционирам, но след това нямам хартиено пространство, където да кликна, за да излезна. Колкото и да се мъча, аз не мога да кликна извън него и си оставам заключен директно в самия лейаут или по-скоро в viewport, в който съм кликнал. Тук решението е всъщност да пуснем командата pspace, която идва от paperspace, и пускам pspace. Стига да я изпиша правилно, разбира се. И сега вече виждам, че съм излезнал от viewport-а. Така, реално ако забележите, ако видим командния ред, ако забележите, когато кликна вътре два пъти, реално AutoCAD пуска командата mspace, а когато кликна два пъти отвън, пуска pspace. Тоест, реално вие може да mspace да пуснете и ще влезнете чисто чрез командния ред и pspace, за да излезнете. Тоест, това, което прави AutoCAD е при двоен клик пуска mspace и когато направим двоен клик отвънка, пуска pspace. Така че това е решението на проблема, когато случайно сте направили едно увеличение и не може да намерите отвън място, за да кликнете и да излезете при тези viewporti. Много дребен трик, но реално може да ви коства доста нерви, ако не го знаете и се чудите как да излезете от ситуацията, след като сте влезнали с двоен клик и не може да излезнете навън. Надявам се този трик да ви е полезен и да използвате наистина мощта, която придават лейаутите. Единственият професионален и бърз начин да плотирате с AutoCAD е да използвате тези лейаути, така че горещо ви препоръчвам, използвайте лейаути при плотиране. Ако тези уроци са ви полезни, запишете се по имейл за абонамент и изпращам такива подобни уроци от блога CAD Tiny.